на светло кафяв цвят. Не случайно да поставям от другия край, тъй като не трябва по никакъв начин да има някаква влажност от тях, пара или нещо, което може да им навреди като форма. Ние трябва да ги оставим да изцинат. През това време ще разтопим шоколада. Също така за шоколада съм приготвил малко масълце и брашно за по-бързо сгъстяване. Когато изцинат профитуролчета, значи ние ще имаме вече разбита сметана и ще ги напълним със сметаната, след което ще ги залеем с шоколадовата ни заливка. Докато изчакваме шоколада, ще разбием сметаната. Готови сме със сметаната. Сега към шоколада ще прибавим маслото. И брашънцето, което сме приготвили. След което ще разбъркаме. Ще оставим на водната баня. През това време ще започнем да режем профитеролите и да ги пълним с сметана. Както виждате, това е един изключително лесен за приготвяне десерт. Прекрасно за следобедното ви кафе, защо не и сутрешното. Определено не е най-здравословната храна, както виждате, доста сметана, шоколад, но пък вкуса компенсира. Заливката, шоколадовата ни заливка, почти е готова. Ако ви се сгъсти повече от желаното, то няма нищо лошо да добавите малко мляко. Махаме от огъня.
Тези крайните ще ги оставя. И сега ще довършим заедно профитеролите. С помощта на лъжечка. Залеем с шоколад. Както сами се уверявате, не е трудно да се направи, но пък отнема време. Може да съкратите това време, ако направите просто по-големи форми. Ето така изглеждат едни домашно направени профитеролчета, които са идеален десерт. Това бяха моите предложения за днес. Пожелавам ви много усмивки и една изключително приятна седмица. До следващия път! Профитероли. 50 грама разтопено масло. 75 грама брашно. 120 мл. Мляко. 2 яйца. 200 мл. Сметана. Шоколад, 25 грама брашно, 30 грама масло, 60-70 мл. Вода. Здравейте, драги зрители, вие сте с Кулинар. Нашата кулинарна обиколка и сродопите продължава. Днес сме в красивия град Смолен, на гости.